Те са хората, които са се погрижали градската среда във Варна да е естетска. На тях дължим красивите сгради, които виждаме в централната част на града и край морето. Те са хората, които изнасят романтиката на улицата, за да не вдъхновява. Кои са те ли? Вижте! Никола Лазаров има заслуга към 16 от къщите във Варна, паметници на културата, в това число театъра, Икономическия университет и кулата на двореца Евксиноград. Роден е в град Карлово, в семейство на будния карловски търговец Иван Лазаров. Баща му правил гаетани и розово масло, какъвто е бил поминъка на повечето предприемчиви балканджии по това време. Той обаче загинал във война и останал без баща едва на 7 години. Затова образованието му по архитектура в Париж е било платено с стипендия, отпусната от княз Батенберг. Инвестицията в неговото обучение била отлична, защото след завръщането си в родината, Лазаров създава буквално шедьоври в градската среда на няколко български града, включително и Варна. Неговите творения са около 500, повечето са къщи, паметници на културата, които и до момента са впечатляващи. Почеркът му е останал върху сградата на военния клуб в София, както и на още 60 емблематични за столицата сгради. Редица къщи в Русе, както и галерията в Плевен са негово дело. Във Варна неговият почерк личи в старата част на Икономическия университет, красивата сграда на театъра, която той проектира още през 1912 година, но се реализира 20 години по-късно, кулата на двореца в Евксиноград и още много красиви старинни къщи в централната част на Варна, които правят впечатление и днес с изяществото си. Никола Лазаров е оставил красивия отпечатък на сецесиона върху старите варненски домове и с това е допринесъл за плавния преход към модернизма в сградите, характерен с овалните си форми и изобилие от флорални мотиви по фасадите на сградите с силна индивидуалност. Те се отличават и днес с една спокойна романтика във всеки детайл, която е удивително изпълнена. Факт е, че това впечатлява и туристите, които фотографират с респект старите фасади. Истината е, че Никола Лазаров имал много повече идеи, отколкото възможности да ги реализира и за съжаление днес едни от най-красивите му творения можем да видим само на хартия. Въпреки това, той остава забележителния си почерк върху изграждането на красива Варна след освобождението и си остава един от най-видните архитекти на България от края на 19 и началото на 20 век, които привнасят европейския стил в опустошената след 5-вековното робство страна. Той го прави с хъса на творец, който разбира прекрасно мисията си и знае, че архитектурната среда влияе и взаимодейства неимоверно много върху минувачите. Едно от най-важните събития в живота на човека е построяването на дом. Може би най-важното след женитбата. През целия си живот той ще живее в къщата, която е съградил и не е без значение как ще се чувства в нея. Уютната и удобна домашна обстановка се отразява най-благоприятно върху духа и разположението на обитателите и привързва семейството към жилището, създава благородни отношения между тях. Иначе бащата ще подири кафенето, майката махалата, а децата улицата. Собствената къща, или както казваме бащиното огнище, е култ за българина. И ако към него се насочат благородните усилия и ценната помощ на школуваният и опитен архитект, жилищната култура на българина ще достигне висота, която ще свидетелства през вековете за общата културна висота на нацията ни. Това пише вестник Варненски новини през 1938 година и очевидно от него се е ръководил архитект Дапко Дапков. Приносът към европейския вид на града в старата му част е огромен. Архитект Дапко Дапков прави визията на Македонския дом, Турската баня, хотел Мусала, днес хотел Лондон, аквариума,
Софийската банка, щабът на военноморските сили, тук вече съвместно с архитект Венедикт Попов, първата жилищна сграда във Варна и проектира безплатно строежите на училище Кирил и Методий. Един от най-ранните му проекти е военният клуб, като въпреки че днес се счита за една от емблематичните сгради на Варна, с него той само загатва за таланта си. По негов проект е изградено и сиропиталище Надежда, което се намира на кръстовището с бизнес хотела. Дапко Дапков е роден в Трявна, но идва във Варна още в ранна детска възраст. Тук завършва мъжката гимназия, след това продължава образованието си в Мюнхен, Германия, където следва архитектура. През 1900 година отваря архитектурно бюро на площад Независимост във Варна и в следващите 10 години работи по разкрасяването на градската среда с неговия почерк. И днес, ако тръгнете по булевард Мария Луиза и се вгледате в къщите с номера 5, 22, 25, 27, 31 и 46, както и католическата църква на булевард Княз Борис I, номер 80, турската баня в посока ЖП гарата, Гранд Хотел Лондон и търговската и индустриалната камара, всички те са негово дело. По време на войните архитект Дапков участва и получава ордени за граждански заслуги 2 и 3 степен и орден за храброст. След тях продължава да работи усърдно в неговото направление, проектира и участва в изграждането на повече от 250 сгради във Варна и курортите наоколо. В работата си архитект Дапко Дапков ползва елементи от различни стилове и направления, като необарок, сецесион, неоренесанс, както и ар-деко. От варненските личности, които са оставили следа, много харесвам творчеството на архитект Дапко Дапков. Много добро впечатление ми беше направило това, което съм чела за него. И освен сградите, които са в центъра и са толкова красиви, богато украсени, формите са леки, свободни, сякаш движещи се. Всъщност той е работил и много за хората, които не са имали възможности. Има много сгради в покрайнините на града, които не са толкова декорирани, но всъщност е била една благотворителна работа за хората, които не са имали възможност. Най-разпространените секционови детайли във Варна са прозоречните рамки. Те биват геометрични, флорални и смесени, като най-голямо разнообразие има от геометричните. Също така, скулптурите, които можем да видим по голяма част от сградите, са в резултат от съвместната работа на архитектите и Кирил Шиваров. Те следват тематичността на сградите. Други детайли, които също можем да забележим, това е ковалното желязо. Можем да го срещнем в портите, в оградите. Решетки по прозорците можем да срещнем доста от тях. Много голямо разнообразие можем да видим също и в дървените дограми. Архитект, автор на сгради като паметника на почивка, парк-музеят Владислав Варненчик, музея на мозайките в град Девня, етнографския музей във Варна, музея за история на медицината във Варна, музейната сграда на Аладжа манастир в природния парк Златни пясъци, Националната астрономическа обсерватория Николай Коперник във Варна, филиала на театъра във Варна, Дома на художествената самодейност, Дома на архитекта, Дома на писателите, Дома на художниците, Дома на младоженците, както и Дома на новороденото. Архитект Камен Горанов е роден в село Вълчедръм, Михайловградско. Съдбата на семейството му не е лека, баща му е убит, а семейството му разпръснато и прокудено от родния край. През 1951 година завършва архитектура във Варненския държавен университет. Още като студент помага на професор Теодор Горанов при разработването на градоустройствения план на Варна, а по-късно архитект Горанов работи по градоустройствените планове на Девня и Нови пазар. В някои от проектите си работи в съавторство като ресторант почивка, който вече не съществува, но емблематичната за старите варненци сграда беше точно в края на града и началото на крайбрежния път за Златни пясъци.
В някои от проектите се обаче, където се чувства финансово ограничен, резултатът не е като при запомнящите му се работи. Например, читалище Асен Златаров. Прави впечатляващи почивни бази на няколко министерства, като извежда напред терасите с гледка към морето. За тях получава и награда Варна. Развихра въображението си в културните сгради на града. Така, например, при преустройството на зала Съединение до превръщането й в филиал на театъра като съвременна сграда, той е справен пред редица професионални предизвикателства, които преодолява с финес. Дървената постройка вкарва като ламперия, реставрират се отвори и куполи, умело се вгражда и силуета на градския часовник и така се постига едно сполучливо екстериорно решение. При изграждането на Националната астрономическа обсерватория Николай Коперник в Морската градина, архитектът дава израз на слабостта си към пластичните композиции, като прави един запомнящ се архитектурен образ. Например, баланса в пропорциите на сградите и паметниците с вековните дървета, кулата на Фуко. Работи по този проект съвместно с известния български скулптор професор Любомир Далчев и двамата успяват да направят още едно красиво пространство в градската част. Музейната сграда към Маладжа манастир също е негово дело и се вписва чудесно в парковата част. Дървеният фриз на входа кореспондира както с гората в региона, така и прави паралел с идеята за вечността в изкуството. С далеч по-големи амбиции е направен след спечелен конкурс през 1974 година паметника на българо-съветската дружба. Монументалният комплекс е реализиран съвместно с скулпторите Алеша Кафеджийски и Евгений Баръмов. Заедно творците създават един шедьовър за времето си, който е едновременно забележим отдалеч с монументалните си форми на двете крила и въздействащ с човешките фигури на тях. Най-оригиналното архитектурно решение Камен Горанов взима при изграждането на музея на мозайките в Девня, където преценява, че ако направи самостоятелна сграда, тя би повредила руините, затова надгражда музейната експозиция директно върху тях. С времето се оказва, че това решение е било и най-сполучливото. Най-интересната за него дейност като архитект обаче е била консервацията, реставрацията и адаптацията на историческите и архитектурните паметници в съвременното градско пространство. Да съжителстват с други сгради без контраст. Това е бил един нелек за него път с противоречивите изисквания, които са му поставени, и субективността на успеха според тогавашното и днешното време. Положителни примери са обаче музейният ансамбъл от сгради и черкви на улица 8 ноември, Етнографския музей, Музея на Възраждането и Първото българско училище. Тук сградите са максимално близо до първообраза им. Със същата страст да има историчност и съвременност в архитектурните решения с вплетено минало, архитект Камен Горанов работи и в близките до Варна градове Балчик, Каварна и Провадия, където оставя своя почерк. Неговите творения създават и до днес романтично настроение в градската среда. Спомен за един по-ясен, по-уреден и по-красив свят. Роденият във Варна скулптор завършва художествено училище за приложни изкуства в Прага и специализира архитектура в Виена. Както много други българи по това време, чието заможни семейства плащали обучението им в Западна Европа, за да се върнат у нас и приложат видяното и наученото, и той се учи навън и се връща в родната си Варна. Остава в историята и с факта, че е сред създателите на най-много войнишки паметници у нас и те се отличават по разпознаваемия му почерк. Кирил Шиваров е пионер в синтеза между скулптурната пластична украса и архитектурата в България. Със сигурност познавате много от неговите творби, дори без да знаете това. Те са емблематични за градската среда у нас, като паметника на братята Евлоги и Христо Георгиеви, например, пред Софийския университет,
лъвската фигура от паметника Шипка на връх Шипка, украсата на Българската народна банка и Съдебната палата в София и ред други. Във Варна това са фонтана на сирените в Морската градина, пластичните украси на Икономическия университет, драматичния театър и аквариума, паметника на Аспаруховия воен в парка на квартала Аспарухово, паметника до рибарското селище Карантината в Аспарухово и много други. Баща му, Александър Шиваров, е бил изкусен майстор-мебелист, награден от цар Фердинанд заради мебелировката в двореца Евксиноград. Има афинитет към отдаване на почет на загиналите за родината, затова и създава огромно наследство от войнишки паметници. Кирил Шиваров твори и във Варна. Изработва внушителния завършек на Софийската банка с скулптурната композиция Меркурий яхнал орел, пластична украса за театъра, прави 2 изложби от гипс на открито в Морската градина. Вдъхновен от въздействащото изкуство на Стара Европа, Шиваров мечтаял да възпитава хората със средствата и методите на изкуството. В едно интервю за вестник Заря от 1934 година той казва: „Българската скулптура ще бъде истинска, когато излезе на улицата“. В което всъщност е магията на ренесансова Италия, защото когато изкуството е видимо и в градската среда, не е само в музеите и галериите, тогава може да се види, че то възпитава. Така то ще стигне и до онези, които няма да отделят време и пари за музеи. Самата естетическа среда вече променя отношението на всички, без това да е натрапчиво. Така смятал той и днес се убеждаваме в правотата му. Неговите скулптурни композиции красят редица от старите сгради на Варна, но има и такива, които тънат в забрава. Кирил Шиваров умира твърде млад по време на работа в София през 1938 година и това става при инцидент по време на пренасенето на скулптура при изграждането на Съдебната палата.